На пресконференция в Малта след срещата на лидерите на Европейската народна партия, председателят на Европейския съвет Доналд Туск обяви основните насоки за преговорите с Великобритания по напускането и на Съюза. Туск подчерта, че най-важното в предстоящите процедури по Брекзит са правата на европейските граждани. Затова и този проблем е поставен като приоритет номер едно за блока. Доналд Туск изтъкна като особено важно и избягването на правен вакуум за европейските бизнес компании, след като законодателството бъде променено. Според стратегията на Европейския съюз, преговорите за търговско споразумение с Лондон могат да започнат едва след като бъде постигнат достатъчен напредък по уреждането на развода с Обединеното кралство. Относно друга чувствителна тема, тази за сигурността, Туск увери, че тя няма да се използва като разменна монета, особено във времената, в които живеем, визирайки последните терористични събития в Лондон. Европейският съюз на 27-те страни членки няма да преследва наказателен подход. Брекзит сам по себе си вече е достатъчно наказателен, подчерта Туск. Убеден съм, особено след срещата ни в Рим и подписването на Римската декларация, че всички 27 ще бъдем обединени по време на преговорите. Това не е просто една декларация и със сигурност не е пропаганда. Това е истината. И нямам съмнение, че ще бъде от полза и за двете страни. Копия от проектодокумента ще получат всички 27 страни членки на Съюза. Според източници на BBC, документът е щял да бъде качен на официалната страница на Европейския съвет още днес, но две държави членки на блока са имали възражения. Документът с насоки е от 9 страници. Окончателният му вариант ще бъде представен на срещата на върха на Европейския съюз на 29 април. Преди тази дата обаче Доналд Туск ще посети премиера Тереза Мей в Лондон. Това съобщи самият той в Малта.